Така наречените поморийски наркоиграчи не допускат бургаските такива да сложат ръка на място на пътя на наркотика, разпространението му и печалбите. Резултата е по-късно убийство. Епицентър на кървовото развитие след известно затишие през годините отново е по море. Убит е Иван Иванов от Бургас, който е бил следен от нападателите си. Трима на брой. Единият от тях, Димитър Димитров от Поморие, е почти със сигурност физическия извършител на убийството. В поморийското заведение зад мен е извършено убийството. По непотвърдена информация, цял пълнител е бил изпразнен в жертвата Иван Попов, известен още като Иван Костов. А повече от половин денонощие след покушението, криминалистите продължаваха своята работа в усилени темпове. Полиция и прокуратура действат в синхрон и залавят за подозрените и после обвинените за показното убийство на оживено място в градчето на 20 км от Бургас. В блока зад ме в Поморие се е провела акцията на полицията по задържането на двамата помагачи и самия физически извършител. Квартала, в който се намираме, е известен още и като квартала на наркоразпространението в Бургаски регион. Пред журналистите, учудващо, разследващите и обвинителите не бяха убедителни в думите си. Пострадали е криминално проявен, осъждане за участие в организирана група, свързана с разпространение на наркотици, има и висящи дела за наркотици. И едно дело има висящо за управление на МПС без свидетелство за правоуправление. Започнати незабавни действия по разследването и съответните оперативно-издирвателни мероприятия, извършени оглед, извършени са претърсвания, издирвания, установени са всички лица, които са присъствали на място на инцидента. Причините, които до момента, разбира се, сме установили, са конфликт между убития и извършителя, който е със сравнително скорошно предистория. Пак като в епизод от криминален сериал, пред време в Поморие бяха убити други двама наркоразпространители. Известни са повече с прякорите си, Голямата Широка и Венци Поморийския. Борбата за надмощие в наркотрафика е жесток и тогава, когато се погазат утвърдени правила и иерархия, следва сицилиански сценарии от средата на 20 век. С тази разлика обаче, че в Италия са следвали арести и ефективни присъди спрямо големите акули, а у нас биват предимно хващане, дребни или най-много средно дребни, условно казано риби.